Размина се с топка Чандъров и това спаси Левски. Сега обаче има ли какво да спаси сините? Да! Отговорът е положителен, тъй като Карлос Франса прави един от пропуските. Можеше да струва прескъпо на Левски. Отлично бе отнета топката с едно докосване. Димитър Митков просто задължи Карлос Франса да намери празната врата зад Пламен Андреев. Франса обаче не сполучи резултата. Продължава да бъде 1-0 за Левски, но подобни наивни подигравания. Да, става въпрос за много млад, много перспективен футболист, но